Днеска тези, които бяха на няколкото урока, ще продължиме с този семинар за употребяването на дъра на пророкуването, за да мога хора да дойдат при Бога и оттам нататък за различните начини, по които Бог ни употребява. Това, за което сега ще говорим, е какво означава самият човек да бъде като едно действие на вяра в живота на някой друг човек. Това може да бъде в живота на някой друг човек, може да бъде в живота на един град или може да бъде в живота на една цяла държава. И от сега ви казвам, когато нищо друго не работи, споделянето на Словото чрез изобличение между нас, когато самото Слово вече не те изобличава, когато приятелите вече не могат да те изобличат, когато Бог изпраща пророческо слово чрез хора, които да ти изобличават и ти не вървиш в правия път. Има едно последно нещо, което остава. Бог да натовари в живота на някой, да играе, да изиграе точно определена роля, за да се освестиш. И това за мен е едно от най-тежките неща, които Бог употребява за промяната на нация, за промяната на град, на държава, на семейство и така нататък. И точно за това сега ще говорим. Единият от начините, по който Бог прави да растеме, да постави човек в нашия живот, който не да ни диша във врата, а да бъде невероятна помощ в растежа ни. Някои от хората ние ги изтърваме поради липса на мъдрост. Аз съм изтървал такъв човек, който толкова много в малото ми християнство можеше да ми помогне. И до ден днешен съжалявам, че изтървах този човек заради, какво да кажа, гордост и арогантност от младостта на вярата, че тук сега ще събараме царството на дявола, ние всичко можем, ние всичко знаем, и те възрастните много-много не ги разбират днешните неща. А не беше така. Той човек толкова много се е молил за мен и това, което Бог ми е говорил, той го е записвал. Аз го научих чак, когато той почина. Аз изтървах един мъдър човек. Но има други хора, които Бог постави в живота ми, които изиграха своята роля в определения сезон, в който той ги постави. И те промениха неща в мен. Не изтървайте хора, които Бог поставя в живота ви. Не изтървайте момент, в който Бог иска вас да ви постави в живота на някой. И тогава плодовете, които идват, са трайни. Наистина са трайни. Причина – извървявате време заедно. Извървявате време заедно. Та, какво означава да бъдеш едно действие на вяра в живота на някои хора? Когато самия пророк или пророческата личност са пророчески акт на вяра, те живеят определено време по определен начин. Те самите живеят определено време по определен начин и техният начин е проповед и послание за хората от тяхното поколение. Така предават посланието на Бога. Хората получават откровението или знанието, от което имат нужда, за да могат да се поправят или за да могат да изпълнят Божията воля в живота си. Защо Бог искаше Авраам да се засели в Ханаан? Знайки, че нямаше да притежава земята. Иди си в земята, която ще ти покажа, нали, на тебе ще я дам, на потомството ти. Но истината е, че Авраам не притежаваше. Дори Новия Завет казва, той не притежаваше една стъпка даже от тая земя. Защо го изпрати да живее там? Коя е причината? След като Бог знае, че няма да го наплоди, докато е жив и че ще види само един плод от утробата на жена му. Защо беше тогава преселването? За да стъпи на земята, която ще притежават поколенията след него. Това е един акт на вяра. Знаеш ли, че ти можеш да бъдеш такъв акт на вяра в живота на някой човек? Можеш да се заминеш след една, две, три, пет години, но той ще помни онова, което е видял в тебе. И това ще поправи живота му в необходимото време. Самият пророк Авраам, защото Библията казва, самият Бог казва за Авраам, че беше пророк. Самият пророк Авраам беше такова пророческо действие на вяра. И Господ се яви на Авраама и рече, на твоето потомство ще дам тая земя и там
издигна олтар на Господа, което му се яви. С една дума, Бог не му каза на тебе ще я дам, на потомството ще я дам, но ако искаш да го получи потомството, ти трябва да живееш тук. Ако искаш нещо да стане в бъдещето на твоите деца, ти трябва да живееш така. Ако искаш да стане нещо благословено в тая църква, бъди тук и живей така. И ти ще видиш плодове за бъдещето. Много често живота ни сега е по-ценен в очите на Бога за това, което ще стане след една година, две години, три години. Обаче ние какво правиме? Гледаме, че сега не става и казваме, за кого живея аз, бе? Кво правя толкова аз? Чакай малко, защо оцениш себе си според сега? Бог те оцени според целия живот, който ще живееш. И ти си му ценен заради целия живот, който е пред очите му. И ако ти преодолееш неуспеха си сега, ти можеш да видиш успеха, без значение кога. Важното е да го дочакаш с вяра. Стефан дава пояснение преди да го убият по отношение на Аврам. И той казва в Деяния на апостолите 7 глава 5 стих и не му даде наследство в нея нито колкото една стъпка от нога, а обеща се да я даде на притежание, за притежание не му, на потомството му след него, докато той още нямаше чадо. С една дума значението е присъствай, живей с вяра, че е твое, за да бъде тяхно. Живей с вяра, че е твое, за да бъде тяхно. Това е послание, хора. Ти си моят акт на вяра, за да направя другите да притежават обещанието. Ти си моят акт. Понякога тези, които се молят за изцеление, нали, те, Господи, благодаря ти, че човек е изцелен. И той казва, аз още чувствам болка. Не ме интересува, за мен си изцелен. И човекът го вярва и след примерно 2-3 месеца, абе, ти знаеш, че аз оздравях. Да, оздравях, защото не ми промени ума и не ми промени вярата. Какво правят тези хора, които се молят с вяра? Те вярват, че сега го имат, за да може тези, които трябва да го получат, след 3 месеца да го получат. Както става за малък период от време, така става и за голям период от време. И често хората с дарът на изцеление са изпратени в живота на някой, за да наследят изцелението. Защото понякога за някои хора изцелението е процес. Всички обичаме чудесата, но Бог понякога го прави като процес с времето. След това, забележете, друга случка. Божият народ, неговият път от Египет до обещаната земя. Според Бог това трябваше да бъде 2 години път и 1 година превземане на земята, 3 години, но те го направиха 40 години. Не, че в Божия ум беше 40 години. Просто те получиха екстра 40 години. Защото си ги поискаха, чрез неверие. И сега, какво ни казва Новия Завет за разбирането за почивката? Апостола дава движението на Божия народ, излизането от Египет до влизането в обещанието. Снабдяването по пътя към обещанието. Това беше един пророчески акт или акт на вяра с един цял народ, за да разберат поколенията какво означава това да ходиш в Божията воля и да бъдеш снабден без да имаш земя да обработваш. 40 години валя мана от небето. 40 години Бог знаеше, че те трябва да закусят, те трябваше да обядват и те трябваше да вечерят. И той не забрави нито един ден. И това нещо се казва пътуване към почивката, влизането в Ханаан, самата почивка, както нали, наследяването на Божиите обещания е нашата почивка, но докато стигнем до там, Бог казва, ще те снабдявам. Има история, 40 годишна история. Виж ме аз какво правих с 2 милиона, ако мога да го направя с 2 милиона, мога да го направя с тебе единия човек. Често забравяме това нещо. В Евреите 3 глава се казва, така се заклех в гнева си, те няма да влязат в моята почивка, защото оня, който е влязал в неговата почивка, той си е починал от своите дела, както и Бог от своите си. С една дума, не заради техни дела валеше манна от небето, а защото вървяха в правилната посока. Разбирате ли защо имаха хляб? Защото продължаваха в правилната посока. Ако ти следваш Бога и ходиш в Неговата посока на морална чистота, на вяра, на
Споделяне на благата вест. Няма значение какви са ти нуждите. Само защото живееш по този начин, Бог ще снабдява. И пак ти казвам, толкова колкото имаш нужда. Не говорим за складовете на Амазон. Да си пълен като Амазон с всичко, нали? Не, не говорим за това. Забележете, пътуването на Божия народ от Египет до обещаната земя. Всеки ден валеше ли манна? Да. Всеки обаче трябваше да събира за себе си. Знаете ли какво правих? Сутрин излизаха да събират, сготвиха, ядяха и онова, което бяха приели, силата, която бяха приели от храната, трябваше да я изразходят по пътя на същия ден. На същия ден. И след това на следващата сутрин пак вали, пак събират и ядат и го изразходват на същия ден. Обаче всеки трябваше да събере толкова, колкото може да му събере тумбака. Защото ако събереш повече, се вмирисва от черви и трябва да търсиш на кой да раздадеш, преди да се е вмирисало. С една дума, урока тук е, колкото знаеш, отивай да го живееш. Колкото знаеш, отивай да го живееш, отивай да го кажеш на някой, сподели го с някой, благослови някой, за да можеш да ти дам после още. И така да бъдеш благословен. И всъщност така ти си човекът, който Бог снабдява, защото ходиш в неговите обещания. И тук апостола казва, затова нека се постараем да влезем в тая почивка, за да не падне някой в това да дава същият пример на неверие. Какъв пример на неверие? Може ли Бог сега това да направи? Може ли месо да има? Може ли той? Може ли той? Това е примерът на неверие. Нека ние да се грижиме за това, което трябва да вършим и да оставим Бог да се грижи за това, което Той трябва да върши. Нека да не си смесваме грижите. Защото смесването на грижите е заради неверие или страхове. Ако си мотивиран от страх, по-добре изчакай. Освен ако не е за живота ти нещо. Ако си мотивиран от страх, по-добре чакай. Изчакай. Страха е странно нещо. Една скоба ще отворя. Бог ми каза тези две фрази. Каква е разликата между страх и депресия? Страхът е атака отвън навътре и той има вик. Искам те, искам те. Обърни ми внимание. Ей, обърни ми. Искам ти вниманието. Искам те. Искам ти вниманието. И ако му обърнеш внимание, започва да действа. Ако не му обърнеш внимание, остава му само мерака. Депресията вече е страх отвътре. Нейният вик е имам те. Имам те. Достатъчно внимание си ми обърнал. Сега аз, ти да не искаш, аз ще обръщам внимание. Нали? Колко ти да ме загърваш, аз съм вече вътре в тебе. И започват нашепвания и така нататък и така нататък. Защо обаче се е прераснало в това? Защото понеже си обърнал внимание на това, което е отвън, ти си му позволил да влезе вътре. Не трябва така да бъде в нашия живот. И така, в Матея, 16 глава, Господ Исус Христос каза, ако иска някой да дойде след мене, нека се отрече от себе си, нека вдигне кръста си, така нека ме следва. Матей 10 глава, той пак го казва. Забелезвате ли, това са два, нарочно съм взел от Евангелието на Матея. Матей 16 глава и Матей 10 глава. И на двете места Исус казва, нали, който не вземе кръста си и не върви след мене, не е достоен за мене. Това е Матей 10:38. Матей 16:24. Ако някой иска да дойде след мене, нека се отрече от себе си, нека дигне кръста си и така нека ме следва. С една дума, те са имали разбирането за кръста. И аз го показах на конференцията, аз ви показах една снимка, които бяхте там. Как е бил разположен Божия народ на стан. Помните ли го той нещо? Ето това означава да си носиш кръста. То е да ходиш с Бог всеки ден, да го имаш на предвид. Ма какво ще работиш, няма значение. Трябва да бъдеш честен, лоялен, благословен, открит пред хората, достъпен за хората, за да можеш да им кажеш нещо. Тогава ти унаследяваш Божиите обещания и тогава Бог те благославя. Тогава ти си вдигнал кръста и ти пътуваш. Ела, тук да убиеме времето с нещо. Аз не убивам времето, аз използвам времето. Достатъчно времето ми убиваше 26 години.
Достатъчно аз убивах времето 26 години с дискотеки и сквилини неща. Сега искам да използвам времето, искам да използвам всяка една секунда и всяка една минута, нали, за да може да бъда полезен за всичко това, което трябва да стане в моя живот или в живота на някой друг. Това, което сега ви говоря, аз не го разбирах в началото. Но, връщайки се назад, виждам как Бог не само, че е поставил хора в моя живот, за да ме тренират за неща, които са част от моя призив, но аз също съм бил поставен в живота на други хора, за да бъдат те тренирани за техния призив. Не съм го разбирал, но връщайки се, сега мога да анализирам нещата. Имаше един младеж, който като се запознахме, не знам дали имаше 30 години, може би имаше 30 години, може би ги нямаше. Те дойдоха и ме намериха в Трявна и аз мислех, че това е само една среща. Той човек се залепи за живота ми. Минаха някъде около 5-6 години. Много, много труден характер. Изключително труден характер. Пада, става, прави компромиси. Изнервен характер малко. И аз един път си казвам, Господи, какво правя аз тука? Аз изобщо не мога му повлияе. А той е такъв, а ако искаш да му повлияеш, ще ти изкара от 9 кладенеца вода, че не си прав. И какво правим тогава? Аз имам само пред... Той ме търси, задава ми въпроси, присъствие. Във времето, когато бяха скъпи разговорите, понеже той е бизнесмен, той човек ми купи една карта от неговата група, за да може, когато иска да ми се обажда, и ние сме разговаряли няколко пъти от понад един час. Горе-долу обикновено сме правили час. И то в България изключва. Направиш един час, не знам как е тук, изключва. И това продължава няколко години. И знаете ли какво стана? Аз видях от седмата година и нататък видях резултат. От седмата година и нататък. И неговите разговори в началото бяха почти всеки ден. Особено първите 3-4 години. И лека по лека разговорите започнаха, той започна да ги разрежда сам. Обажда ми се на седмицата поведнъж, максимум два пъти. После, примерно, се обажда на две седмици, три пъти и нещо е такова. Накрая на месеца по един път. И аз разбрах, този човек си беше стъпил на краката. Взех един ден картата и му казах, виж какво, няма нужда да плащаш повече. Ето ти картата, знаеш ми другия телефонен номер, можем да си говорим, достатъчно вече. И аз имам безплатни минути към всички и ти. Заповядай, закрий го този номер, ти се научи да ходиш сам. Ти вече имаш вяра сам да се оправиш. Но когато се запознахме, неговия дълг към банките беше малко над 450 000 евро. Без лихвите, казваме без лихвите. За тези 7 години той отиде на нула. Много постихме и се молихме. Той отиде на нула, а в следващите 2-3 години толкова много Бог го благослови, че в кеш купиха фирмата му два имота в София. До такава степен. Сега в момента вече фирмата му има собствена сграда. Нали, миналата година купиха сграда, тая година се нанесаха. Какво виждам? Виждам, че той може да върви вече сам. Но първите 7 години. Нали, какво казваме за детето? Липсват ти първите 7 години. Аз се чудих, какво правя там? И съм питал, Боже, какво правя там? Аз не мога. Ако той не ми позволи да му влияе, аз не мога да му влияе. Оказва се, че само защото стоиш там, отговаряш на въпроси и живееш пред очите искрено, честно, толкова колкото можеш. Това е било влиянието, от което той човек се е нуждаел. И в момента той за мен е един от най-даващите хора в България. Има много, много състрадателно сърце, помага на бедни хора, дава за мисии там, където имат нужда. Той е един от най-най-най... Нали, говоря за хората, които аз познавам. Не говоря, че той е най-даващия човек. Това е от моя кръг хора, които аз познавам. Какво направи Бог? Постави ме мене, за да промени него. И ако аз бях дал оценката,
нищо не става от този човек, за какво Господи ме поставиш, за 7 години не мога да видя прогрес, всъщност нямаше да стигнем до сега, до това в което сме. Ние вече се познаваме 20 години. 20 години. Нали като последните 10 години къде-къде са по-добре. Ето ви пророк Езекиил, за това, за което ви говоря. Сега, какво Бог прави? Толкова е зле състоянието на Израел. Толкова е зле състоянието на нацията. Толкова е зле. И Бог прави едно от най-последните неща, което може да направи. И той го направи с Езекиил, той го направи с Еремия, той го направи с другите пророци. Преди големия проблем родството да дойде. Преди големия проблем родството да дойде. Какво направи с пророк Езекиил? Като че ли в моите очи Езекиил сякаш е бил най-прецакан. Но той е направил това, което другите, от другите Бог не го изисква. И ти си нечовешки. Чуйте. Езекиил 4 глава. И ти си нечовешки. Вземи си тухла. Тори я пред себе си. Начертай на нея града Йерусалим. Постави обсада против него. Съгради укрепление против него. Издигни могили против него. Разположи още стан против него и постанови и постави стеноломи против него от всяка страна. Вземи си и желязна плоча, тори я като желязна стена между тебе и между града. И насочи лицето си против него и той ще бъде обсаден и ти постави обсада против него. Това ще бъде знамение за Израилевия дом. Вие представите ли си какво трябва да направи този човек? Да направи един мини макет на града на една полянка или на една улица, да изгради от тухли, първо да го начертае, след това да изгради, да сложи кулите, всичко, да легне, нали, да сложи желязната и да стои така, докато хората го питат, какво правиш бе, човек? Харесва ли ви такъв живот? Това е последната мярка, за да могат хората да се осъзнаят. С една дума, какво още означава пророчески акт на вяра? Да живееш по точно определен начин, понякога Бог натоварва пророка да преживее това, което ще преживее грешника, за да може грешника да спре да е грешник и Бог да не го накаже. Всъщност пророците са били толкова близки до Бога, че те са приемали да не бъдат добре, само и само хората да бъдат добре. Невероятни хора. Невероятни хора. Знаете ли, днеска все още съществуват такива хора, които ви обичат. Днеска все още има такива хора, които ви обичат, които са готови да изминат мили и мили разстояния. Само и само да дойдат при тебе да ти кажат една дума, за да тръгнеш в правия път. Тези хора не са само в Стария Завет. Тези хора ги има и в Новия Завет. Тези хора са готови да пострадат. Не са само тук. Аз съм благодарен на такъв човек, който изигра тая сцена. Буквално като Холивуд. Той изигра тая сцена. Той е театър. За да мога да имам тая история и да видя какво е сърцето на Бога и как сърцето на Бога се свързва с такива смели хора. И сякаш Бог каза, ела да направим една история, да им светне, за да не ги накажа. Ела да изиграем нещо, аз и ти, пред очите им. Само и само удара да ни падне върху тях. Това е последната мярка, която Бог взема хора. Последната мярка. После идва вече удара. Ако това нещо не проработи, няма друго. Просто няма друго. И знаете ли това нещо, когато той го изпраща? Когато вече икономически не са добре, тогава, когато нивите не дават пости, първо Бог ги удре финансово. Ако не се усетят, нали, идват тези другите стагнации. И Бог казва така, това ще бъде знамение за Израилевия дом. Тогава легни на лявата си страна и положи на нея беззаконието на Израилевия дом. Колкото дни лежиш на нея, ще носиш беззаконието им. Значи определен брой дни той трябва пред този макет на града да лежи на едната си страна само, за да носи беззаконието на израелтяните. И не само това, Бог му каза, аз определих годините на беззаконието им да ти бъдат съответното число дни. 390 дни, така ще носиш беззаконието на Израилевия дом. Значи 390 дни ти трябва да лежиш около този макет там да бъдеш и хората те наблюдават. Колко е една година? 365. Над година той човек е бил знамение за народа си. Последното нещо, само и само да не падне
удара върху хора. Това нещо, като го говоря на някои от семинарите на трето ниво, някои казват, ма то така не е честно. Не е честно, защото не си в положението на грешниците. Като разбереш, че някой се е застъпил за тебе и удара е паднал върху него вместо върху тебе, ако ти трябва да пострадаш, ще се струва много честно. Ама отстрани, да, не е честно. Но любовта на Езекиил към народа. Помните ли Павел какво казва? Аз съм готов анатема да бъда заради моя народ. Хора, това е много. Помните ли Моисей какво каза? Изличи мене от книгата на живота, тях спаси. Хора, това наистина е голяма любов. И Бог казва, и като навършиш тия дни, 390 дни, тогава легни пък на дясната си страна и носи беззаконието на Юдовия дом 40 дни. А, значи 390 и 40, колко идват? 430. Ми те 430 години бяха роби. С една дума Бог използва 430. Абе, хора, имате история, не помните ли къде бяхте 430 години? Идват същите робски години. Хайде, управете се, И насочи лицето си, казва, към обсадата на Йерусалим с гола мишца и пророкувай против него. След това Бог му казва нещо друго. Казва му, че трябва да яде ечемични пити и да ги пече с човешки нечистоти пред очите им. Представете ли си? И Господ рече, така ще ядат израелтяните хляба си, омърсен между народите, дето ще ги изпъре. Така че живота на Езекиил бил пророчески действия или акт на вяра в голяма част от служението му. Само 12 глава са толкова много дни. А всичко това е послание към хората. И трябвало е да пие вода с мярка и да еде хляб с мярка. И Бог му каза, айде, нали, няма да е чак толкова много с човешки нечистоти, с говежди там. Печи го върху говежди, нали, нечистоти. Аз един път си казах, Боже, какъв ли е вкуса на такъв хляб? Сякаш Бог искаше да даде на пророка, такъв е вкуса в моята уста, като гледам живота им. Искам да вкусиш какво ми е на мене, като гледам живота им. Езекиил 12 глава. Историята продължава. Сине човешки, ти живееш сред дома на бунтовници, които имат очи да, за да виждат, но не виждат. Вижте, това е 12 глава. Това е малко по-късен етап от 4 глава. Което означава, че тези дни са вече свършили. Но не виждат, имат уши да чуват, но не чуват. Затова ти си нечовешки, приготви си вещите потребни за преселване. Сега нова драма. Нов театър. Приготви си вещите потребни за преселване. Пресели се денем пред очите им. Пресели се от мястото си на друго място пред очите им. Не гли дадат внимание, ако и да са бунтовен дом. И Бог му казва, изнеси вещите си пред очите им, като вещи за преселване. А при вечер излез и сам ти пред очите им, като уния, които отиват на преселване. Това е Езекиил, неговият акт на преселване. И Бог му казва, прокопай си стената пред очите им и изнеси вещите си през нея. С една дума, разруши стената на собствената си къща, направи дупка и от тая дупка започва да изнасяш мебелите за преселване. Не сте го виждали той, нали? И аз не бях го виждал, докато не започнах да правя тези записки и не започнах да изследвам пророческите книги по-подробно. Пред очите им казва, дигни ги на рамене и изнеси ги на мръкване, даже и на мръкване. Защо? Защото тогава те щяха да отидат в робство. Покри лицето, та да не видиш земята, понеже те поставих за знамение на Израилевия дом. И Библията казва, изторих каквото ми беше заповядано. Той е човек, взема някакъв инструмент, пробива дупка на собствената си къща и започва пред тях да си изнася мебелите. Каква е причината? Ето, сини човешки, Израилевия дом, бунтовния дом, не ти ли рече какво правиш ти? С една дума, живей така, докато не те питат какво правиш. Искам да те видят какво правиш, да дойдат и да ти задават въпроси. И като ти зададат въпроса,
Ето ще дам отговора. Речи им така: аз съм знамението за вас. Както сторих аз, така ще стане и с тях. В преселение, да, в плен ще отидат. Виждате ли какво правя аз? Виждате ли как аз сам си разруших къщата? Така ще бъдат разрушени вашите къщи. Виждате ли как аз се приготвих за преселение? Е така и вие ще отидете в преселение. Знадома, той живее това, което ще стане предварително, само и само те да се покаят и да не стане в техния живот. Много нестандартен начин на живот. И ще ви кажа нещо, все още има такива хора, които могат да ни обичат и биха поставили гърба си на биене, за да може нещо в живота ни да се оправи. Бог има много хора, които го обичат. Въпросът е, можем ли ние така да го обичаме? Можем ли ние така да го обичаме, че да не се огорчаваме от това, което хората ще ни се подиграват, само и само да стане Божията воля? Аз си го задавам този въпрос. Си казвам: Боже, не знам дали мога да стигна до тука, но бих искал. Не знам дали мога да бъда толкова краен като този човек. Всъщност за хората това е крайно, за Бог е нормално. Няма нужда от актьорско майсторство, няма нужда от диплома Холивуд, отивай и започвай да го живееш. И няма нужда и да го репетира. Той просто го прави на момента. Защо мислите Холивуд е измислил тези филми? За да показва на хората какво ще стане в живота им. Защо Бог го прави това? За да покаже на хората какво ще стане в живота им. Нищо ново под слънцето. Вземете някои филми и ще видите как от години е закодирано това, което сега става. Айде хора, отворете очите си. Ало, отворете очите си. Сатана копира по същият начин нещата. По същият начин. Ека да отидем по-нататък. Езекиил и яденето на хляба. При това Господното Слово дойде към мен и рече: сине човешки, яш хляба си с трепет и пи водата си с треперене и економично. И кажи на людите на тая земя. Така казва Господ Йехова на жителите на Иерусалим и Израилевата земя. Ще ядат хляба си економично, ще пият водата си с смайване, за да запустее земята му, оголена от пълнотата си, от беззаконието на всички, които живеят с нея. Населените градове ще запустеят и земята ще се разори, ще познаете, че аз съм Господ. С една дума, какво е трябвало да прави той, когато сяда с приятели, когато сяда с съседи да ядат? Той трябва да пие какво? Яш хляба си с трепет и пуй водата си с треперене и економично. Те му слагат цяла чаша, той казва: ще изпия малко. Защо бе, Бог така ми каза? И започва да я пие така. Яш хляба си с трепет. Еди хляба си и се оглежда. Що го правиш това, бе? Ми така ще стане с вас. Театър след театър след театър, защото ако не вземат мерки, театъра става реалност. Харесва ли ви такъв живот? Аз се замислям. Казвам ви честно. Замислям се. И като че ли това не стига на този човек? Като че ли това не стига? 24 глава. Идваме вече 4-5 случай. При това Господното Слово дойде към мен и рече: сине човешки, ето аз с един удар ще отнема от тебе желанието на очите ти. Не на народа. Желанието на очите му. Аз с един удар ще отнема желанието на очите ти. А ти да не жалееш и да не плачеш, нито да потекат сълзите ти. С една дума, каквото и да стане в живота ти от този момент нататък, нямаш право да плачеш и нямаш право да жалееш. И нали ни казвам: добре бе, Боже, щом ти искаш, аз се съглася, какво толкова? Въздишай, но не с глас. Да не жалееш за мъртви, му казва Господ. Завий гъжвата на главата си, обуй обущата на нозете си, да не покриеш устните си, нито да едеш хляб на жалеещи човеци. И тъй говорих на людите. Какво? Бог ми каза да не тъжа за мъртви, Бог ми каза, че ще отнеме желанието на очите ми, Бог ми каза това, Бог ми каза... И той го казва на хората, обнародва го. И тъй говорих на людите за ранта, а вечерта жена ми умря. Нечесно, неприятно. Но между Бог и Езекиил има толкова близка вътре. Близка. Хора, това Бог не го прави с всеки. Това може да го направи само с хора, които толкова много са се посветили, че без значение какво ще се случи в живота им, те могат да го преживеят и Бог ще им даде тая сила.
Това служение не е за всеки. Но аз искам да ви покажа докъде Бог и Негови хора могат да отидат до крайност, само и само такива като нас да бъдат спасени. И нека да ви кажа, нито един човек, който е изпълнявал такива странни неща, не е отишъл толкова далече, колкото отиде Божия син. Божия син пострада много повече, отколкото Езекиил. Божия син понесе много повече, отколкото Езекиил. Бог никога няма да натовари дарен човек повече, отколкото той ще покаже аз. Аз съм по-напред от тебе. Ти сега живееш, за да спасим тия хора, обаче аз ще дам сина си, за да спасим всички. И тъй говорих на люлите за ранта, вечерта жена ми умря. И сутринта сторих, както ми беше заповядано. Тогава люлите ми рекоха, няма ли да ни обясниш какво значи това, бе, човек? Какво правиш ти? Така, Езекиил, ще ви бъде знамение. Всичко, що направи той, ще направите и вие. Когато настане това, тогава ще познаете, че аз съм Ехова. Защо? Защото отговор е, в оня ден устата ти ще се отвори към онзи, който избягва. Ще говориш и няма да бъдеш вече ням. Така ще им бъдеш за знамение и те ще познаят, че аз съм Господ. Сина дума, Езекиил казва така, както аз нямах право да жалея и да погреба жена си, нямах право да ям хляб на жалеещи, така вие ще загубите близки, няма да можете да ги погребете и ще отидете в плен, ако не се покаете. Вижте ме мене какво аз преживях пред вас, ще стане и с вас. Можете да го избегнете. Аз понесах удара. Можете да го избегнете. Не бъдете, не правете това, което аз направих. Дали те го направиха? Не. Не. Всичко това, което стана с Езекиил, всичкият театър, който той изигра, всичко това се случи на израелтяни. Всичките тези 4-5 неща, които тук ги четем. А какво ще кажете за Исаия? Библията казва, че Исаия е ходил гол и бос 3 години за знамение. Съблечен, без горна дреха. Исаия, в годината, в която Тартан дойде в Азот, когато го изпрати асирийския цар Саргон, та воюва против Азот и го превзе. В същото време Господ говори на Амосовия син Исаия, като каза, иди, разпаши вретището от кръста си, изуй обущата от нозете си. И той направи така и ходеше гол и бос. Тогава рече Господ, както слугата ми Исаия е ходил гол и бос 3 години за знамение и предвещание против Египет и против Етиопия. Той ходи така, защото Египет и Етиопия ще пострадат. Само и само тези страни да отиде там посланието. За 3 години посланието може да отиде там. 3 години са много време. И той човек го е правил. Това е един от начините, които Бог все още си запазва правото да използва някой човек, да живее, да бъде част от живота на други хора, за да може те да се оправят и да се върнат при него. За мен това е една от най-последните мерки. И като за накрая съм запазил десерта. Ви кажа ли десерта? Пророк Осия. Пророк Осия. Милия той. Много е опасно това, което ви казвам. Не го правете. Когато Господ почна да говори чрез Осия, той каза на Осия, иди, вземи си блудна жена. Лоша работа. Вземи я там от публичния дом, някъде. Блудна жена. И доби чеда от блудство. Защото земята с многото си блудстване се отклони от Господа. И тъй, той отиде да взе Гомер, дъщеря на Девлаима, която зачена и му роди син. И не само това. Какво искаше да каже Бог? Понеже, ако отидете в книгата на пророк Исаия, Бог казва на Израел, Израилю, аз Господ твоят Бог съм ти съпруг. И Бог искаше, че строя пророк, който взема блудна жена, да каже, аз вече съм женен за блудница. Аз вече, вие израелтяните, като моя невяста, вие сте блудница. И чрез живота на този пророк той го показва. И не само това. Не стига, че му се ражда дете. Ами Господ му рече, наречи го и Израел. Бог е посял. Как се казваш бе? Засяване. Как се казваш бе? Бог е посял. Това е името на детето. Представете ли си, като си играе с другите деца? С кой игра, бре, майка? Ми с Бог е посял. Въх! На кого е това дете? Нали? Какво детство могат да имат тези деца с такива имена?
Бог е посял. Защото казва още малко и ще въздам на дома на Юе за кръвта, която пролята на Израила и ще туре край на царството на Израилевия дом. Това е съдбата на първото му дете. След това, тя пак зашна и роди дъщеря и Господ каза, наречи я Лорухама, не е придобила милост. А сега представете ли, това дете става на 5 годинки, на 6 годинки, как се казваш бе, не съм придобила милост. Моля, ти, кой ти е баща? Амос, о, знаем го тос. Той е тая откачалка, само той може да ти даде такова име. Нали? Как се казваш бе? Не съм придобила. Ти с кой игра днеска бе, брайка? Не съм придобила милост. Вей да бягаш оттам. Представете ли си на тези две деца тяхното детство? Но това е знамение. Това е послание. Това Бог не го дава на всеки. Но искам да ви кажа колко далече Бог и пророците отиват, за да могат да докоснат душата на човека и тя да избегне удара. А Белким дойде на покаяние. И Бог казва, защото няма вече да покаже милост на Израилевия дом и никак няма да им простя. А към Юдовия дом ще покаже милост и ще ги спася чрез Господа техния Бог. И няма да ги спася с лък, с меч или с бой, с коне или с конници. И 8 стих казва така, а като отбило Рухама, непридобилата милост, зачена и роди сини, Господ рече, наречи го Ло Ами, не сте мои хора. Сега пък това дете трябва да се казва, изобщо не си мой човек. Как се казваш бе, не си мой човек? Колко от нас ще дадат такова име на децата си? Ние даваме хубави имена, нали? Имена със значение. Данаил, Господ е мой съдия, нали? Ние даваме Мария, превъзнесена от Бога, издигната от Бога, нали? И така нататък, и така нататък. Обаче това семейство направо не знам как са живяли. Защото казва Бог, вие вече не сте мои хора, не сте мои люди. Аз не ще бъда ваш Бог. Сега, един човек да се ожени за такава жена, за сигурност не е доктринално, това е изключение тук. Това е изключение, не живейте по този начин и не го приемайте, нали, че можем да си позволяваме да живеем по този начин. Но в трета глава нещата отиват в друга посока. Минават години. В трета глава нещата отиват друга посока и Господ ми рече, иди пак залюби жена си, която ако и да е залюбена от мъжа си е прелюбодейка. Също както Господ люби израелтяните, при все, че гледат към чужди богове и обичат млинове с грозде. И тъй аз си я наех за 15 сребърника. Значи тя му избягала, отишла пак да блудства и Бог му казва, върни се и той отива и плаща за нея, за да му стане пак жена. Много неприятен живот. Има този живот, този пророк. И всичко това Бог иска да каже, с вас сме така, същите сте като жената на Амос. Иди ми, Осия, извинявайте. Иди ми, дойди ми. Иди ми, дойди ми. С тебе съм Боже, не съм с тебе. И Бог им дава това послание. И тъй аз си я наех за 15 сребърника и за корече миг и половин корече миг и рекох и остани с мене за дълго време, да не блудстваш, нито да бъдеш жена на други го, така и аз ще бъда за тебе. После израелтяните наново ще потърсят Господа своя Бог и царя си Давида и в последните дни ще дойдат със страхопочитание при Господа и при Неговата благост. Значи, това, което е станало с жената на този пророк Осия, той да плати за нея и тя да се върне, е знамение за последните времена, когато Божия син ще дойде, ще плати цената и Израел ще се върне при Господа. Вие представете ли си кога е разиграно и кога ще стане? Понякога ти можеш много по-рано да бъдеш поставен в живота на един човек. Много по-рано. И можеш дори да се махнеш от неговия живот след 3, 4, 5 месеца, една година и той ще помни твоят живот, когато си бил пред него. И това нещо по-късно ще го промени. Не подценявайте времето си с хората. Не подценявайте моралния си живот. Не подценявайте, че нямате влияние, когато живеете честно. Не подценявайте, защото тези хора си извършиха работата. Те може да не го видяха в техния живот.
Обаче то стана. В край на краища ние живеем живот на вяра. Правя го сега, защото искам после да имам плод. Кога после? Ето и после вече е въпрос на вяра. Добре, но кога ще стане? Ти на Господ не му давай. На мен жената, от която повярвах, ми каза, ти на Господ не му давай време, дай му вяра. Е, хубаво де, ти му даваш вяра, вяра, ама то вяра, вяра, ама, а? Нали? Та, хора, това беше урока, в който исках да разберете колко далече Бог може да отиде, за да ни събере. Колко далече Бог може да използва някой, за да направи история пред твоя живот, за да може да ни събере. Колко пъти Бог чрез някой може да ти казва едно и също нещо, докато се пречупиш и започнеш да го правиш. Тези семинари, които започнах сега, които са плод на това, което в момента ви казвам, човекът, който Бог употреби за първи път да ми каже, че трябва да започна такива неща, живее в Сканектади, той тогава беше пастор и той ми го говореше това нещо 10 години. Бог го отдели от мене и след години, години след като той го отдели от мене, аз ги започнах. С една дума, неговото дуднене, нали? Започнах семинарите, вече бяха минали 3 години и той ми каза така, това е 8-та година, и той ми каза така, трябва да напишеш книга. Напиши книга за откровенията, които той ти дава, Бог ти дава. Това е дълбоко нещо. Напиши. Пиши за... И аз казах, аз не съм писател. Тук вече няма да успееш. Колкото пъти се виждахме поведнъж на годината, започна ли книгата? Не, нямам намерение да пише. До следващата година започна ли книгата? Не, нямам намерение да пиша. Започна ли книгата? Не, нямам намерение да пиша. Започна ли книгата? Не, нямам намерение да пиша. И аз се започнах преди 2 години. Какво направи този човек? Той сее слово. Той вижда мене след 5 години. Аз виждам себе си сега и се удоволствам на това, което правя. Знаете ли защо Бог поставя такива хора в живота ви? Защото те ви виждат с 5 години напред. Те ви виждат с 10 години напред. Искате да ми кажете, че аз виждам, че това ще е вашата църква? Не, аз виждам това нещо пълно с българи и с американци. Без значение дали ще бъдете тук или някъде другаде. Хора, идва съживление и вие ще бъдете причината да го преживеете. Аз съм тук не заради това, което сте, а заради това, което ще бъдете. И всеки един, който Бог изпраща, е тук заради това, което ще бъдете. Амин! Малко се разпалих. И сега, един от късти уроци, тук 2 урока ги вкарвам в един, преживявания, от които произхождат пророчества. Знаете ли, че преживяването на нещо в живота ви може да бъде слово, което да дойде от преживяването ви и вие да пророкувате. Нещата, които преживявате, могат да станат, да се обърнат в Слово Божие. Как става това нещо? Не е много приятно, но е полезно. Това е като храната, бе. Всички сладки храни са вредни. Полезно ли е? Полезно. Опитваш го. То, може ли захар малко? Може... то не е полезно. Малко нещо е такова става. Добре. Има определени истории, станали в живота на пророци, с цел получаването на пророчество, което не е за тях. С една дума, не служи на тяхното поколение даже. Но те имат преживявание, за да се стигне до този момент, в който да кажат думите, които на Бог му трябват, когато няма да, които думи никога няма да дойдат, ако няма такива преживявания. Разбрахте ли ма? Да го кажа пак. Значи, Бог избира човек, който да мине определени преживявания, чието преживявания и може би тежък живот или трудности ще сложат тези трудности, ще сложат в устата на човека определени думи, които той да каже, които никога не би ги казал, ако не бе минал такива преживявания. Това е житейска ситуация, в която поради случващото се споделяш или записваш слово от Бога. Заради това, което се случва, ти пишеш, ти записваш.
Отнася се за други хора в друго време, а не за тези от твоето поколение. Самото преживяване е извор на пророчеството. Айде един-два примера. Някой да е чувал за пророк Йона? Хареса ли му да го глътне рибата? Не! Обаче Бог каза, искам да те глътня на риба, защото после това нещо трябва да служи за знамение на моя син, като дойде на земята. Зато и Бог избра този пророк, дебелоглав, за да може да отиде в друга посока, да дойде бурята и да го глътне рибата. Защото му беше му казал, виж какво, иди там, скочи в морето, една риба ще глътне, ще бъдеш три дена в рибата. Аз не мисля, че той ще да отиде. Нали? Абсолютно. И рече им, вземете ме, тама хвърлете в морето. И морето ще утихне за вас, защото знае, че поради мене ви постигна тая голяма буря. И тъй взеха Йона, та го хвърлиха в морето и яростта на морето престана. Е, и някой ще каже какво от това. Ами, ето какво става после години по-късно. Бог казва, беше определил една голяма риба да глътне Йона, и Йона остана във вътрешността на рибата 3 дни и 3 нощи. И Господ заповяда на рибата и тя избълва Йона на сушата. На кой ден? На третия ден. Е, хубаво, в Матея 12 глава, те отиват при Исус и му казват, ти кой си? Ти кой си? Кажи ни кой си, що надържиш така? Дай ни знамение. Нали казваш, че си Месията? Дай ни знамение. Исус казва така, нечестиво и прелюбодейно поколение иска знамение, но друго знамение няма да му се даде, освен знамението на пророк Йона. Защото както Йона беше в корема на морското чудовище 3 дни и 3 нощи, така и човешкият син ще бъде в сърцето на земята 3 дни и 3 нощи. Ниневийските мъже ще се явят на съда това поколение и ще го осъдят, защото те се покаяха чрез Йоновата проповед. Ето тук има повече от Йона. Колко дни обикаляше Йона в града и викаше, покайте се? 40 дни. Колко дни беше Исус с ученици след Възкресението? 40 дни. Случайно? Е, моля ви се, няма нищо случайно. Тези 40 дни ги промениха повече, отколкото 3 години и половина с Исус, без да е умрял и възкръснал. Много повече ги промениха. И Библията ни казва, че онова, което стана с пророк Йона, беше история, която да бъде пророческо послание за Божия син, който щеше да дойде. Точно за това Бог каза на Йона, иди в Ниневия, пророкувай. Аз не ги обичам, няма да отида там. Кораба и в друга посока. И Бог каза, ей, той момче, колко е послушно, бе, ама това на точно посоката, която искам. Той си мисли, че бяга от Бога, а Бог казва, браво, моето момче, там те искам в морето. Идва бурята, идва и рибата и готово. Посланието за след няколко стотин години е в ред. И ако той не беше преживал това, нямаше да имаме тълкованието. Запомнете едно, в Библията всяка история, която е станала, тя е буквална, тя е истинска, но тя има и тълкователно значение. И ако ние сме мъдри, ще разберем посланието. Това е част от пророческият поглед на нещата, от разбирането за живота ни, след като изследваме какво е станало с тези хора. Така че, смъртта и възкресението на Господ Исус Христос чрез онова, което стана с пророк Йона, беше едно послание, за да могат да разпознаят, Исус с това, което стана в живота ми. Дали Йона го разбираше? Не, но го преживя. Той не разбираше, че след няколко стотин години това ще служи за знамение. Той просто го преживя. Той направи историята. Не се оплаквайте, ако преживявате нещо, защото може да бъде послание за някой ваш ближен. Благодаря ви за ентусиазма. А какво ще кажете за живота на Давид? Айде да влезем малко. Нали, Йона е малко плечините. С него това е станало там 3 дена, какво толкова е? 3 дена и още 40 дена, 43 дена. Какво да кажем за Давид, който беше 13 години гонен от Саул? И сега забележете Псалом 55. Ето какво казва Псалом 55 от 12 до 14 стих. От 1 до 5 стих е показана причината за този псалом. Написан е и изпят поради страхове, тъга, безпокойство и притеснение.
Значи, като се страхува, Давид хваща арфата и прави песен. И този псалом е написан, защото той е имал страхове, тъга, безпокойство и притеснение. И той казва, неприятели има, които враждуват с него и му приписват беззаконие, което не е направил. Стана ли това с Исус? Стана. Нападат го страх, трепет и ужас. Хваща арфата и започва да изпява преживяванията си. Ражда се следното пророчество за Месията. Той пее, защото има тъга. Той пее, защото иска да изпразни страха и отвътре страха да излезе навън. Гадното отвътре да го изкара с песен навън. За кое имаме ние хваление в църквата? Идваме тук уморени, пееме, за да може да избутаме навън цялата шлака от работния ден. Всичко, което сме насъбрали. Няма да ви пропядам на тема хваление и поклонение, сега макар, че искам. Така, понеже не беше неприятел, който ме укори, това бих претърпял. Това е Псалом 55. Не беше неприятел, който ме укори, това бих претърпял. Нито беше оне, който ме мразеше, който се повдигна против мене. Тогава бих се скрил от него. Но ти, Давид казва, ти, човек равен на мене, другар мой и мой близък приятел. Заедно се разговаряхме сладко, с множеството ходехме в Божия дом. От кой е бил предаден Давид? От приятел. И сега имаме въпрос, кой беше най-близки му приятел? Юнатан. И следвайте в историческите книги и ще видите какво направи Юнатан. И Давид го знаеше. И огорчението тръгна да влиза в сърцето му. Той беше предаден от най-близкия си приятел. Псалом 41 казва, за мене шепнат заедно всички, които ме мразят. Против мене измислят зло, казвайки, някаква лоша болест го е сполетяла. И като е легнал, няма да стане. Да, самия ми близък приятел, комуто имах доверие, който ядеше хляба ми, вдигна своята пета против мене. От цялото това огорчение, през което той е минал по пещерите, се ражда самият ми близък приятел, на когото имах доверие, ядеше хляба ми. Знаете ли кой стидеше от на почетното място до Исус? Кой Господи ще прораде? Онзи, който еде от паницата ми. Онзи, когото сега като затопе хляба ми и му дам в устата, той е, който ще ме прораде. Изпято е 1010 години преди Христос. Причина за изпяването – страхове, притеснение, предателство. От това нещо излязаха думи, които трябваха на Бог за след 1000 години. И по този начин също работи Божието Слово. Много често онова, което ни се случва, може да роди история. Някой друг след 1 година да бъде спасен. Че всичко това, което ти се е случило, по начина, по който си реагирал, ти можеш да бъдеш пример в живота на някой друг. Не окайвай съдбата си. Не се поглеждай и не казвай лузър с лузъра ти. Ние не сме лузъри. Ние сме уинъри. Правилно ли го казах? Зе да става от мен англичанин. Така, Давид е викал към Бога, защото се е чувствал изоставен. И се ражда пророчество за Месията. Отново, само че този път Псалом 22. Псалом 22 е различен от Псалом 55. Мнозина юнци ме обиколиха, васански бикове ме окръжиха, отвориха срещу мене устата си, като лъв, който ме граби. Защо? Той се е чувствал така. Обвиняват го пак за неща, които не е направил. Той казва, кучета ме обиколиха, тълпа от злодейци ме окръжи, прободоха ръцете ми и нозете ми. А, момент, някой да е пробождал ръцете и нозете на Давид? Не, но той така се е чувствал разпънат от приятели, от близки хора. Помните ли, когато им откраднаха жените и децата, амаличаните? Неговите хора, те 600 мъже, искаха да го убият. Ето какво се ражда. Мога, казва, да преборят всичките ми кости, хората се взират в мене и ме гледат. 18 стих, разделиха си дрехите ми и за облеклото ми хвърчиха жребия. Толкова силно е било преживяването му, че той го пише на песен. Пее го. Защо го пее? За да му олекне, бе, хора. За да му олекне. Като пееш, ти олеква.
И Бог казва, давай моето момче, това исках от тебе. Айде, давай, давай, пиши. Всъщност той пее, защото иска да му е леко, а небето казва, о-хо-хо, сине, виждаш ли го, то спее за тебе там. След 1010 години ще следиш долу да го изпълниш. Бог има друга гледна точка. Бог те използва сега, защото има намерение за бъдещето. А ние каземим да пострадаме сега, край с бъдещето. Нека да не бъдем такива. Айде бъдете по-смели хора. Лас Вегас трябва да е градът на смелите. Не градът на тези, дето губят. Градът на тези, които печелят. Ти що си така, бе? Ей, загубих си всичките пари. Ела, ще ти кажа как мога да си ги върнеш. Трябва ти вяра. Е, как да си ги върна? Първо трябва да повярваш в Исус. Ма ще ми ги върне ли? Ти първо повярвай. Първо повярвай, да. После ще си оправи сметките с него. Нали? Псалом 69. Защото заради тебе претърпях поругание. Срам покри лицето ми. Чуж станах на братята си и странен на чедата на майка ми. Защото ревността за твоя дом ме изяде и укорите на уния, които укоряват тебе, паднаха върху мене. Когато плачех в душата си с пост, това ми стана за укор. Когато облякох вретище за дреха, станах им за поговорка. Укор съкруши сърцето ми и съм много отпаднал. Чаках да ме пожали някой. Нямаше никой. И утешител, но не намерих. И вижте, по начина по който Давид се е чувствал като изоставен, това е Псалом 69, това е друг псалом. Дадоха ми жлъчка за ядене. И жаждата ми напоиха с оцет. Дадаха ли му го това нещо с копия на кръста? Представяте ли си, хора? Зато и понякога може да преживеете огорчение и да кажете думи, които ще помогнат на някой друг. Мразят ми казва без причина. Тоест, мразят Давид без причина, а той вика към Бога. Претърпял е поругание, защото уповава на Бога. Заставен е да върне нещо, което не е откраднал. От това се ражда пророчество за Исус. Той никога не е пил оцет с жлъчка. Но така се е чувствал. Така се е чувствал. Така че, може да е неприятно, но върши работа. Скоро една от най-силните фрази, които някога съм чувал от Божия дух, е следната. Да бъдем като Исус. Исус можеше ли да забърни да го бият? Можеше. Той беше Бог. Помните ли Петър изкара ножа и отсече едно ухо и Бог му каза, ей, сега само ще викна на отец ми 12 легиона, идват и ги оправим, не е проблем. Но как ще сбъднат писанията? Нали? Така че Исус можеше да спре всичко това, но не го спря. И тая фраза, която Божия дух ми каза, беше следната. Нека бъдем като Исус. Той позволи на хората да направят рани по тялото му, но не позволи раните да станат огорчение в душата. Понякога някои хора ни пренебрегват. Използват ни. Бият ни с думи. Можем да позволим това да нарани плътта ни, но не трябва да позволим да нарани душата ни. Защото ако се нарани душата ни, тогава се развалят взаимоотношения. Кога се развалят взаимоотношения? Кога душата е наранена? Можем да бъдем като Исус. Той ни позволи раните на гърба да станат рани на душата. Именно затова може да каже, отче прости им, те не знаят какво вършат. Великите думи, които всяка година, ако не и всеки ден, се проповядват. Така че, приятели, ето как от едни преживявания, които ние можем да имаме, може да се роди нещо. И ще завърша със следната история. Едно момиче, което във времето, когато това стана някъде, тя беше на около, може би, 20 години. В 20-те години. Тя има много песни. Има много хубав глас, много хубава бленда. Има много песни. Нейни песни, авторски песни. Един ден, отивайки на работа, нали, тая, ти къде ходиш там на оная секта, какво правите там? И тя казала, ми събираме се, пеем песни, пастора се моли, проповядвани, нали, Бог прави изцеление. И те, пейте песни, какви песни пейте, можеш ли да вземеш китарата да ни изпееш нещо? И тя казала, може. И тя взема китарата на следващия ден и във време на почивката изпява някои от нейните песни.
И на една от песните една жена плаче. И тя казала, защо плачеш? И жената й казала, ти току-що ми спя целия живот. А какви са нейните песни? Породени от неприятните моменти, които тя е минала като по-малка. Като по-малка. Нелек живот. Неща, които са се случили, които не са за разказване. Тая песен е била като послание в живота на една жена. Защото тя е имала преживяване, което е победила и от което е излязла. Някои наши трудни моменти могат да бъдат пример и да родят проповед за някой, който има нужда. Това е, което имах да ви кажа. Благодаря ви за вниманието.